Много добре. Да. Искам да кажа, вижте как са преплетени двете неща. Не може. И винаги, когато играя драматична роля, аз се играя на ръба между смешното и тъжното. То върви така заедно. Върви, върви едното и хоп, паднеш в другото. И после паднеш. They say that love is the key. And it's not my way to let them lead me astray. It's only that I